Уважаеми дами и господа, добър вечер. Добре дошли. Ето ме тук да ви разкажа история. Град Николас. Стигнах там, където има вече 5 години. Аригато на читал гран магиосник пристигна в града. Той владееше бялата, една черна магия, зелената, една червената също мисля, не по-зрела синя магия. Наричаха го Илгран Дурандар. И аз, Шиголоти, му бях верен слуга. А Пенирей, щом царя научи, че ми господар е рибато на чита, извика при себе си уверен свой министро и рече: Тарталия, Тарталия è il nome dell'eroico ministro, imito una ministra. Да. Тарталия, andate, verrete verni moi и ми доведете Дурандарте магиошника. Послуша верния Тарталия и доведе Дурандарте при негово величество Асуа Преста. Дълго време трябва да ви описвам богатото посрещане, което строиха на мio господар Дурандарте, се бевере, манджаре, кантаре, ебаре, няма проблема. Но, важно. При тръгването мio господар Дурандарте остави на царя два красноречиви знака на suo благо разположение. Български перфект. Sono due maghiosnici tali, due meraviglie, due чудеси на тази questa природа. Ма я non posso dire, аз не мога да ви ги кажа. Ще ви споделя само, че един ден Дурандарте ми каза: Чиголоти, тежко ти ако продуваш някого за две тайни, които дарих царя преди 1762 година. Но през 62 година, на деня 28 януари, ще отидеш в гората и ще му отнесеш във вид на папагал. Ще ме оставиш. Как се казва на български? Кукуриго, мама кукуриго. Възкликна: драги Чиголоти, изпълва се la mia присъда. Помни, на деня 28 януари на 1762 година да му отнесеш във вид на папагал в близката гора, където големи чудеси ще извърша и ще си изпълни la mia присъда. А ти към 9 часа ще получиш 20 солди, соно 20 лева за вярна служба. Като каза това, Дурандарте остави il suo човешко тяло и се превърна в un голям, чудесен, прекрасен, белисимо папагало. Questa è la bella magia. Una дума спаньола. Интеллектуал. Така че очаквайте, уважаеми сеньори, le големи събития на този ден. Adesso аз отивам да оставя Дурандарте il mago pappagallo Кукуриго на близката гора. Като получали така заслужени 20 солди 20 лева, ще вдигнам бриндиси за ваше здраве. А на вас pace e allegrezza. Приятно лето. Докато тичам и гледам как парата на дъха ми се бие във въздуха, сякаш цялото ми тяло е набодено с стотици димящи пури. Аз си спомням за кратката реч, която ни държа началника при пристигането ми в Борстал. За честността. Бъди честен. Една сутрин толкова много се смях на това, че закъснях с цели 10 минути от разписанието. Началника ме прати веднага на доктор, да ми видят сърцето на рентген, да ми чуят пулс. Не би нещо да не е наред. Бъди честен. Все едно да ми баяш, бъди друг като мене, хвани се за някоя тиха професийка с 6 лири седмично и въобще няма да ти се налага да напускаш разкошната кочина, в която живееш, за да идваш в Борстал или с повече късмет в някой затвор.
Бъди честен, бъди честен, бъди честен, мамка му! Хората като началника никога няма да схванат това, че аз съм честен. Винаги съм бил и винаги ще си бъда. Звучи смешно, но е така. Само че аз разбирам честността по-моему, а той по-своему. Аз смятам, че моята честност е единствената истинска честност на света. Той пък мисли така за своята. И ето защо в тази проклета крепост, дявол да я знае къде, с високи зидове и бодлива тел запират момчета. Зато мен. Но ако имах власт, ако имах само малко власт, аз въобще нямаше да се трепя да строя подобно заведение, за да тикам вътре всички офицери, началници, дръскачи, членове на парламента. Щях да ги наредя пред една стена. Щях да ги очистя. Всички. Така както те са правили с наши момчета преди време, без да си зададат някога въпроса: ти бил ли си честен? Всевишния ми е свидетел, че никога не са го разбирали и никога няма да го разберат. Ти бе облякал една надежда или тя била е пияна? После спала, изтрезняла и ето я. Зелено бледа гледа към модориите си. Сега ще знае колко струва любовта. Нима страхуваш се да си надел какъвто в мечтите си. Нима би искал да блестиш отвън с оно и което е окраса на живота в себе си, да знаеш, че си пъзлив. Оставил подир, ще ми се да следва, но ме е страх. Като котак, който хем искал рибка, хем не му се щяло да си намокри лапките. Кой звяр тогава сте тласва да ми разкриваш този план? Когато ти смееше да го замислиш, беше човек и мъж. И повече ще бъдеш човек и мъж, когато го изпълниш. Тогава нито време, нито място предхождаха, но ти ги би създал. Сега съм изглобял се, и той те хвърли в самото. Аз кървила съм. Зная как сладко е детенце да погалиш, докато сучи, но дори в този миг да се усмихва. Дръпнала бих боска от меките венчета, за да пръсна главицата му, ако се бях врекла да го извърша, както ти се врече за това. Ние да пропаднем. Лъка на смелостта си изпъни и няма да пропаднем. Слушай ме. Когато дънкан изморен от пътя захърка здраво, аз двамата му стражите и ще опоя, че паметта и пазителка на нашия разсъдък ще стане ти, а мозъкът ти колба с кълбящи пари. И когато те двама, добре наквасени като убити, заспят чупарски сън, ти как си мислиш? И ще ли можем да извършим всичко с безпомощния дънкан? И то и всичко, те трудно ли ще бъде да го хвърлим върху насмуканите му пазачи, така че те да понесат вината за делото, извършено от нас? Надейдоха си с тях. Единствен гузният негонен бяга. Бъди спокоен, ведър, живеен, а всичко друго остави на мен. След зимата на нашите раздори, настана над страната пишно лято под слънцето на тоя си на Йорк. Потънали са в дън морето всички ловни облаци до неотдавна потискали дома ни и сега са челата ни окичени с лаври, доспехите за спомен окачени, викът на бой, сменен с вик на здраве, а маршовата стъпка спърга в танц. На Василият гений на войната изгладил елика си и на место препусна откования си кон да всява страх в душите на врага. Подрипва, вижте го, в дамска стая под звуците на сладострастни гътни. Но аз, изваян лошо за турнири, направен
да не мога да ухажвам любвеобилните огледала. Лишен от чар, за да се перча мъжки пред някоя въртяща кълки нимфа. Онеправдан, ограбен, изигран от подлата мошенничка природа, изхвърлила ме в този дишащ свят на 2 на 3 скалъпен и тъсъкът не дъгав уродлив, че кучетата лаят ме, когато прокуцам покрай тях. Аз нямам друга забава в той безгрижно празно време, освен, следейки кривата си сянка, да се въртя и безкрайно умуване над своята грозота. И затова, негоден да различам теслени линии като любовник, аз ще проявя способност на злодея и ще отровя техните забави. Аз план скроих с помощта на пиянски сънища, молви, прокоби, да скарам смъртно краля с брат ми Кларанс. И ако Кларанс е толкова справдив и честен, колкото съм аз дволичен зъл и подъл, още днеска ще бъде моя брат натикан в тъмницата, заради прокобата, според която един, чието първо име с Джие, на Едуард децата ще избие. Но скривайте се мисли. Кларанс иде. Long live the king! The king is dead, long live the king! The king is dead, long live the king! Prince Hamlet is stricken with grief. His mother has married the new king. Развейте знамената по стените! И нека викат идат! Дънсинейн не се бои от ничия псана. Ще киснат вън, да изпукат всички от глад и треска. Ако с тях не бяха тези, които трябваше да бъдат с мен, ние щяхме да ги срещнем в дързък излъз. Брада срещу брада, и да ги върнем там, отдето са дошли! Забравил съм какво е страх. Не помня дори вкуса ми. А беше време, когато крясъкът на нощна птица ми смръзваше кръвта и като жива косата ми настръхваше при всеки един по-страшен разказ. Вече съм преял от страхоти. Ужасът, придружник на всяка една моя кръвожадна мисъл, не ми въздейства вече. Господарю, кралицата е мъртва. Могла би да умре и по-нататък. Бих имал време за такава вест. Дори нашия вечно утре. Утре. Този ден на ден с кръчета си, като да изгризем последната частица на срока. А всички наши вчера са скитали по пътя на глупци към ухала на гроба. Угасва частица кратка. То живот е една нищожна движеща се сянка, актьор бездарен, който се явява, измъчва и изпъчва своя част на сцената и след това изчезва. История разказана от будва, в която няма ни капка смисъл. Губя твърдост. Съмнявам се в сатаната, който с двусмислици ни лъже, като ни казва уж истини. Макбет не се страхува, дет бърнамския лес не тръгне към Дънсинейн. И ето, че е тръгнал към Дънсинейн! Звънете за тревога! На крак! На излоз! Ако този тук лъжи с известието свое! Да седя или да чакам все едно. Започна слънцето да ми дотяга. И ако би могла сега сградата да рухне на този свят, аз бих се радвал. Удрайте в набат! Вин ветре! Смей се, Джибра. Идва смърт. Макбет в гроба ще ти срещна в него. Long live the king!
изпитал най-големия убиец. Ето го заключението. Ето и равносметката. Това е комедия, Сенека. Да обичам? Не. Ти ме учеше да лъжа, да мразя. И всички наоколо ти ме научи да ненавиждам. Ела за малко. Ела да те питам нещо. Знаеш ли как се става Бог? Сега ще ти кажа моя извод. Аз растях като всички смъртни, изоставено само момче, жадуващо за любов. Колко ми си искаше тогава да ме обичаш, учителю. И ти ми го казваше, често пъти ми казваше, че ме обичаш, че държиш на мен, но още тогава знаеше, че лъжеш, нали? Аз чувствах, че любовта е слънце. А ти беше чисто и просто един леден старец. Да, ти не обичаше мен, ти обичаше своето уръдие, своята бъдеща власт. Колко мечтах за любовта на майка. И един ден неочаквано влязах в покоите ми. Видях безсрамно голите й крака и аз разгледах. Гледах. Не можех да се нагледам на лицето и тогава разбрах. Майка ми не ме обича. Ала тази картина повече не можеше да се изтри от съзнанието ми. Яростно слънце върху лицето на отхвърлена назад глава. Тогава разбрах какво изражение придобиват жените, когато любят. И аз пожелах тази любов за себе си. Заговорих с теб, учителю, за любовта на жените и ти ми каза: женската любов е ефтина, философът трябва да се стреми към друга любов, духовна. И тогава спрях да ти вярвам. Започнах да се интересувам от рубините в двореца и един ден, уж случайно, незабелязано, ти ми остави пари. Ненавиждайки парите ти и твоето благопристойно незабелязано, аз ги грабнах и побягнах към тази, която трябваше да ми даде слънцето. Получих от нея само няколко бързи подръпвания и срам. Ала аз не можех да живея без любов. Видях какво обожание предизвиква от тълпата пеенето на актьорите, свирането на арфа, какво обожание поражда смелостта на тези, които се надбягваха с колесиците. И аз се научих да пея, да свиря, да карам колесица. Сега не толкова добре, за да могат да ме обичат хората и изпаднах в отчаяние. Стана ми ясно. Никога няма да получа слънцето. Но веднъж, когато се разхождах из тъмните коридори на двореца, в когото бях чужд на всички, разбира се, аз я видях. Беше приятелка на майка ми. Величава богиня с гордо лице. И тогава ми хрумна. На другия ден взех един нож и се скрих в тъмния коридор. Чаках я да излезе от покоите на майка ми и тя се появи. Изскочих внезапно, заплаших я с ножа и я заставих. Нея, богинята, да ми се отдаде. И тогава, след всички тези кърчения, проклятия, след всичката тази ненавист, аз усетих. Ето това беше слънцето. Но съвсем друго. Любов само за няколко мига. Любов, породена от смъртта. Тогава разбрах, когато орела забива ногти в жертвата си, че в мъките на плата се ражда, ражда се любов. Но с нищо несравнима любов. Любов само за няколко мига. Любовта на жертвата към палача. А ти скри тази любов от мен. Ти!
Благонамерения, страхлив старец. Обаче аз я намерих сам. Започнах да се мъкна из бордеите, за да мога да я преживявам отново, и отново, и отново, и отново. И като че се дръпна завеса пред очите. Когато Британик падна мъртъв и гледах всичките под око. Гордата ми майка, лъжливият учител, всичките се бяхте слели в едно. И от вас се отделяше нещо бяло, което пълзеше в краката ми и прегръщаше коленете ми. Това беше вашият страх, нали? Нали? А вашият страх стана необходимо за мен. Караше ме все по-силно да усещам сладостен трепет, който веднъж е вкусил какво значи това да си Бог. Той не може да се спре. Кръв, кръв, кръв и всичко ми се струваше малко. Целият римски народ стана за мен не повече от онази жена, която застелих с нож в ръка. Знаеш ли? Един ден аз ще произнеса своето проклятие върху този велик град. И ще го запаля. Тъй както млад безделник чака среща с някаква развратница лукава или с глобачка мамен от него, цял ден така аз чакам тази минутка да сляза в тайното мазе, където е верният съндък. Днеска ми шестия съндък. Не той още ще попритуря шепа събрано злато. Не е кой знае колко, но така не седно растат съкровищата. Чел бях неиде, че някой цар на своите войници повелил по шепа пръст да струпва, доде се извисил цял хълм. И царят могъл да огледа от върха му. Долините, покрити с бели шатри, морето, дето кораби се гонят. Та и аз по скромна шепа, щом приторя в мазето своите обичайна дам, ще извися свой хълм и ще гледам. Всичко, все на мен подвластно. Как няма да е, също като демонът тук ще управлява на света. Поискам ли, дворци ще се издигат. И в моите градини неизбродни, във весела тълпа, ще бритнат нимфи. И музите ще ми отдава дан, и геният свободен роб ще стане. Трудът безсънен, добродетелта, смирено да ги наградя ще чакат. Щом свирна и ще използи покорно пред ненокръвеното злодейство. Ръцете ми ще лиже, ще ме гледа в очите. Моята воля да узнае. От мен ще се страхува всичко живо. От нищо аз. Над всичките желания аз ще стоя. Съзнавайки мощта си и от това щастлив. Изглежда малко на то на всичките човешки грижи, нужди и измами и изразител с най-голяма тежест. Ето, например, този доблон старинен. Него преди да го даде една старица, пред входа ми допладне, на колене влачи се и моли ме. Дъжд валя и спря, и пак валя. Лъжкината не тръгна. Да я бъдя най-лесно би. Но нещо ми почушна. Тя май връща мъжовия дълг. Не се ще в затвор да влиза утре. Той пък той Тибо ми го донесе. Този плут ленив. Отдего е докопал. Откраднал ме, разбира се. Или е пречукал някого сред нощ в гората. Ако всички тези сълзи, кръвта,
тук съхранил съм, бликнат от земята, ще стане втор потоп и в моето вярно мазе ще се удавя. Но да бързам. И всеки път, щом почвам да отключвам съндъка си, има огън. Не, че ме е страх от деня, нали? Мечът с мен. За моето злато ще отговаря тежката стомана. Но стяга ми сърцето странно чувство. Твърдят медиците, че има хора в убийството да виждат наслаждение. Когато пъхам ключа в ключалката, аз чувствам дето мушката ножа в жертвата. Такова приятно и страшно същевременно. Блаженство. Тук стойте, доста микайте света, слуги на страсти и човешки нужди. Спете тук дълбоки и мирен сън, подобно боговете в небесата. Аз искам не сам пия да си направя, ще пална свеж пред всеки мой съндък. Ще ги открехна и ще съзерцавам аз техните блещукащи гърди. Аз царувам! Какъв вълшебен блясък! Държавата ми силна и послушна. Тя славата ми честа ми има. Аз царувам! Но след мене, кой властта над мен ще поеме? Моят наследник, неразумен млад прахост, дружина на безпътните пройдохи. Едва ще съм умрял, той ще дойде тук, към сводовете тихи и потайни стълба дворцови арчи под развачи. Открадва ги ключи от моя труп